Здравейте, Майнкрафтери, аз съм Юнайтед, тук при мен е Кем Хоп. Здравейте. И това е Ендергот PvP. Ендерхой PvP. И да, нали томбулата още важи, само дето съм добавил на легендарка, вече не успях да го поправя. За жалост, голяма жалост. Но да, томбулата върви си, нали, всичко. И сега тук сме на Warpen и там има един хакер. Аз не знам дали да ходя да го снимам. Или не знам. Просто. Понеже броната ми е гордо добра. Става. А пък и... What? Тоест някакъв инвизибълка. Тоест инвизибълка ли беше, човек? Кем Хоп. Ще ме убие! Ти им скачи, па после... Ще ме убие. Еми не знам. Гледай го, то се направи на Тарзан с... Ето, те искам да го убия, бе, човек. То е някакъв луд. Тарзан, бат. О, взех му храната. И сега да бегаме. Преди да ни убият. Нищо, че ме убих. Бе... Много ми. Така. Хома... Координатите не знам как да си ги скрия на Voxel минимапа, ама реших да кажа Хома. И така. Отивам, нали. Ела да им покам Хома. Сега. Идвам. И... Така. Ето това ни е Хома, нали, тук мъшрам кравички, за да си пълним с купичките и директно. Смисъл ето как става. Човек, това е много просто. Взех си айтмите. Моите са, нали, са при малко умре. Да, ето това ни е къщата. Тук, нали, фермичка за жито, за да размножаваме кравите, Netherworld. Там ни е, нали, за плошанките. И тук вече... Това са плошанки, не сме правили много. Това са броните тук, нали, това бяха тулсовете. Тук дървото, по-точно дървените материали. Тук са лъковете, защото имаме... След малко ще покажат къде ги вземем толкова много. Рудите, ето как сме, но обсидиан тук го слагаме, не знам защо. Това е рандъм, нали, вече няма нищо. И моб дропс. Предимно на скелети. Сега ще покажа Хоме. Це мисля, че беше. Хомът ми. И да, сега. Ето откъде взимаме толкова много какали и стрели. Спаунер на скелети. Обаче, знаете ли кое е най-хубавото? Че всъщност ние не сме правили тази база, ами докато си търсихме място къде да си направим база, намерихме тази база и се присвоихме. Но да, имахме и, нали, купахме на доза да си правим мина. Аз ето тук съм закупал, нали, да стигнем до най-ниския левел, нали, до 12. И ето тук отзад е пътят на мината ни. И да, тук си идваме, фармим си ето 3 скелета, бием ги с мечовете. И си събираме копелите, луковете и така нататък. И стрелите също. И тех като ги продаваме също можем да печелим пари и да си купваме нови спанери. Да. Опа. Home A, ние, нали, това е... Да, фермата. Ето. Ето е фермата. Тук дините, морковите и картофите. Човек, какво става тук, бе? Всичките са на това? На джампа? Еми. Оставям в хома. Просто някакво яко. Ако искаш елай ти. За какво? Еми не знам. Да се правим на добри. Аз тогава ще разпера снимам. Еми така да е. Ся. Ко се прави. Между другото кравите можем да ги размножим вече. Само това ще кажа.
Мисля, нали, както ви бях казал, мисля да направя на моя мод пакет, нали, поредица. Ама, може и да е мултиплеер, аз Ким Хоп и още някой да играем, нали. И скоро ще има информативен клип за канала ми, в който ще влеза защо се казва нали, канала Omega Minecraft, защото, значи, още сега ще ви кажа всъщност. Мислех да бъде с един приятел, но той в момента е в Америка, компютъра му е пребан и трябва да си купа нов компютър. И сега мисля да снимам с Ким Хоп и още 2-3 човека. И един вид да сме като екипче, но за сега явно само аз снимам. За първи път снимам с някой приятел. Клиповете могат да са и с вас, в смисъл, ако вие искате да снимаме заедно, просто пишете ми на скайпа, който е така, опа. Да, просто бяха заети много имената, ето пак, тирети. И като, ако искате нещо да питате относно канала ми или относно томболите, които ще правя, бях ви казал, че на 100 абоната пък ще правя томбола за Premium Minecraft gift код и Premium Minecraft аккаунт, които ще спечелят 2 човека. И много други томболи ще имам. Но... Имаме си нов сет. Какъв? Byron. Protection 1. На PvP-то ли ходи? Да. Имаме Protection 3 наградник. Golden... Бих се с този меч. С кой меч е? Fire Spec 2. О, мерси. Дай ми го, Ети го. Та да. И къде е? Кое? Меча? Метнах ти го? Не си. Метнах го! Не си. Човек ще виж на клипа, бе! Абе не си. Го е тук, бе, на честа, бе, идиот! Аре, ремонват се! Взе ли го? Взе. О, добре. Те не. После ще трябва да правя Янко магиосник. Да. Абе това кучето много ме дразни, моля да го убия. Не! Нападна ме. Шаро! Не! Шаро! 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 Буклук мръшав, защо умря? Сега ще атакувам и кравите. Да таклеца ми буклика! Сашко! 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 Ате! Абе ние сме някакви луди, човек. Това си го знам! Опа! Сашко! Сашко! Между другото, Ким. Да. Кой, сестрата или брат или кой иска да участва в клипа? Кой е казвал, че иска да участва някой в клипа? Не бе, нещо там се говори. Той просто си фантазира около... Взел съм фул меч! Няма значение, забрави какво съм казвала, бе, просто тичай. Брат ти е по-лути от назад. Просто тичай, бе. Знаеш какъв меч взех, бе? Unbreaking 3, Smite, 4 Knockback, 2 Fire Spec 2. Наказание 4, Unbreaking 3, нещо такова. Меч, какво ще кажеш? Smite 3, Unbreaking. Не, Smite. Knockback 2 Bane of Arthropodus 4, лате, да си го начукаш в газа. Добре. Намерих един ръждясъл чест. Къде си? На плажа. Тулс. Ще се оставам мършва, не? Така. Това, такива хоп. Приеми. Дава се и ти ще се отдавиш, да. Тука ли си, бе? Но арпен да съм. Защо така? Това е вредно.
Нали за тебе е полезно? Да. Да, виждам.